Емилия грабна наградата за фолклорен албум за Ех, България красива. Тя бе отличена и в още една категория, заедно със своят колега Борис Дели грабнаха наградата Баладичен хит на 2015. Обичай ме! Добър вечер, бе. Много статуетки, много неща носите. Книжки тук, статуетки. Те на Оскарите така раздават. Благодарствени. Извинете, как се чувствате? Ами чувствам се страхотно. Как да се чувствам така? Вип се чувствам на това събитие. Харесва ми. Тя е една дама, с която се познаваме, една страхотна водеща журналист от доста време и съм възхитен от нея. Много е готина и винаги и аз се познавам тази дама. Ти не дей си мислиш, че само ти познаваш дами. Кажете сега, колко е важна тази? Само мъже и дами познавам. После как се чувстваме? Не, колко е важна за вас наградата? Че сигурно се чувствате добре. За нас наградата е важна до толкова, доколкото че ни оцениха труда. Иначе наградата като Леонардо Ди Каприо и ние не знаем къде ще ги сложим и какво ще цепете на така или на ресторант. Може в някакъв ресторант борката да я забрави. Да сложим. Иначе сме над тия неща. Не мога да забравя никога. Но е хубаво, когато ти оценят труда. Честно да си говорим. Над тия неща, ама като работиш, трябва да ти дадат нещо в крайна сметка. Ами хората това го гледат. Иначе аз специално, за мен това е просто... Това си говорихме и с Емилия. Най-голямата награда е когато песента наистина се получи хит. Не е да е насилствено, не е... Да си го кажем, накратко заслужената награда е най-сладка. Когато хората я харесат. Когато не заслужаваш нещо, път ти го дават и знаеш, че няма такъв успех дадена песен, тогава не е сладко, не е... Сега съм истински щастлива, сериозно говоря, защото знам, че заслужавам това нещо, нали? Знам, че го държиме, но наистина хората са съгласни с това нещо. Ти излезеш да пееш на сцена тази песен, всички пеят се, радват се. Така хубавите емоции. Когато е така просто дадена, защото трябва да се даде нещо. Не, че намеквам нещо. Просто казвам, че когато песента няма успех, за какво ти е тази награда? Няма да се чувстваш ти самия готино, че са ти. Абсолютно. Да, аз съм от тия хора. Някои се чувстват готино. Да знам сега кой се чувства готино. Аз казвам за себе си, че е хубаво, че дойдохме тук с тая нагласа, че ще вземем, защото знаем, че заслужаваме. Да знам как да го обясня и аз. За тази другата тя хич не е маловажна. Да, изобщо не ми е маловажна. Много хубава награда. Това е за мен, как да кажа, мисля, че някаква тежина ми дава на кариерата, най-вече. Мисля, че ми дава рутина, опит. Защото фолклора си е, да знам, моята музика. За мен един певец, певица, трябва да си знае фолклора. Трябва да може да пее фолклора. Независимо какъв жанр е. Задължително трябва да си знае фолклора. Откъде сме тръгнали, да, защото това ми е основната музика, нали? Обаче ще дойде време и за нея. Дойде тази награда е много добра. Добре, сега няма да разцепите на две, ще си я сложите някъде. Не, аз имам книжката, едната, борката по-тежкото, защото това много ми тежи. Може да смениме на мен е по-малко, но те е по-голяма. Ще тези книжки. Това е благодарствени. Книжките пише Баладичен хит на 2015 се връчва Обичай ме Емилия и Борис Дели. Това пише. Обичат ви хора. Утре като дъртееме и да забравя се. Какво си пожелавате? Най-вече здраве. Също така и на всички зрители. От сърце им желая здраве, да бъдат по-позитивни, да гледат така. Да се забавляват. Да, и да мислят хубави неща, защото когато мислиш хубави неща, ти се случват и така. Да. Абсолютно. И много работа, защото всичко постигате с труд. Не е само така да изглеждате хубаво. Както казва Борката, ми направили сме си песни и така. И си вземаме награди. Мерси много.